Младеж, които вече танцуват живота си заедно, благодарение на хора като вас. Представяме ви, дами и господа, Мария Благоева и B-Boy Реми от Electric Force. Вижте видео. Казвам се Мария Благоева. И хоп, така, айде пак. Професионален приемен родител съм. Със спорт съм се занимавала преди няма стотина години. И раз. Сега имаш само една. Имаше Защо само една? имаш само една крачка? Честно казано се оказа, че почти всичко съм забравила. Трагедия Шекспира се намирам, но все пак. Раз, два, три, четири. Много се радвам, че имам възможност да работя с Реми и с неговата приемна майка, защото Реми е много готин. Пък тя е изключително енергична жена и мисля, че ще се справи перфектно с танците. Занимаваш се от танци от малък. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер, само дето ще трябва да го изиграете два пъти по-бързо. Ще е много странно да танцувам с приемната си майка, така че не знам. Да се занимава с приемно дете, то толкова бързо дава плодове. Имам чувството, че най-бързите плодове се берат там. Резултата се вижда с не с дни, с часове. Мисля, че ще се справим добре. И B-Boy Реми от Electric Force. Моля, дарявайте! So we get a chance to see the whole world dance to this track. Body rock, it won't stop. I'm popping up, we got hip hop. Whether you want it or not, God ain't going. Аплодисменти, дами и господа, това беше един прекрасен уличен танц. Аз съм много изумена как две поколения и два различни стила си подадоха ръка и той изглежда толкова добре. Заповядайте при нас на сцената. Вашите аплодисменти, смели, бурни. Поздравления, благодаря ви за положените усилия. Браво, моето момче, страхотен танц. Често ли спорите по въпроса с музиката? Да. Да, нормално, така си е. Много добри балетни стъпчици, браво. Каква е тази подготовка? Стара школа. Стара школа. Но и с модерните неща се справяте, виждаме. Ти самата си приемна майка и всеки ден така даряваш обич и грижа. Защо реши да дойдеш тук и да покажеш и танцови умения в допълнително от това, което ти правиш всеки ден? Да ви кажа, ако този танц допринесе едно дете да се измъкне от домовете, то си струва даже и петел на главата да си сложа, ако трябва. Аплодисменти, дами и господа. Искам да попитам младия танцор от Electric Force. Взели си тък вече, можеш ли да говориш? Ага, каза той. Искам да призовеш
хората да гласуват. Като дете, което има приемна майка, която танцува прекрасно от старата школа, както каза тя, призови всички хора, които са тук тази вечер, кажи им защо си тук. Какво искаш да им кажеш? Всеки път, когато давате част от парите си, помагате на някое дете. Така че, давайте. Аплодисменти ми даш кратко, точно и ясно. Така, Давайте, госпожи и господа. Давайте, защото той е талант човека, кой го знае какъв ще стане известен след едно известно време и ние ще се гордеем с него. Наистина много добре танцуваш, много ти благодаря. И така, дами и господа, това беше времето, в което можехте да гласувате за тях. Може да го направите и сега, докато ние говорим с Камен, нали така? Точно така, продължавайте да гласувате, нека да ги аплодираме. Страхотно изпълнение, сърдечно ви благодарим. Сърдечно ви благодарим. Така, наистина много емоционално изпълнение. Много ми хареса, между другото. Адски готин. Изключително приятно, много красиво стоеше и аз съм изключително доволна, че видях това нещо тази вечер тук. Аз също.